Това е истината за преди тренировка, защото аз ако не си хапна шоколад, че ми става лошо. По принцип ям вафли, ама сега ще го караме на черен шоколад, защото искам да не съм толкова дебел. И да живея по-здравословно. Той бата играе. Тъй, дойдохме на лофтовете. Проблема е, че вкъщи гледах клипчето на Веско и много ми се тренираше, обаче като дойдох тук въобще не ми се тренира в момента. Горещо ми басейнчета, морета искам, обаче нямам такова тяло, тъй си ще тренираме сега да го направим. Ще се свъщам автобуса за Раднево, че офера да върна на автогарата с купи билети за София. И съм на 2 крачки от гишето, един чужденец как бяга покрай мене, изпревари ма, едва да си купи билети на София и последния го взе. Аре! И аз викам сега какво да правя, хванах същия автобус, обаче до Пловдив. Викам от Пловдив, долу в 5 фана в автобус до София, да искам да стигна по-рано. Едва му стигна до София. Да, деня да иде. И ме забутаха в Пловдив в една шиба на автогара и на Майнцен газа. И там нямаше автобус за София. И от среща автогарата имаше една спирка, само влезна в Google дали да кой автобус да си фана градски, да до централна житна гара. Седах, купех си билети. И ще да объркам влак и ще да ида в Варна. Така че хора, видяхте ли? Човека може да смели, айде да не кам голяма дума, но доста голяма част от българските лошади отишъл паднало му се да прави динамиката, едва ще не София. Тъй, че понякога съдбата ни дава знаци, че някои неща не трябва да ги правим. Ама ние не ги вземаме, защото сме инати. Аз да бях чел на Варна, това му ще с 300 зора отишъл в София, накрая му се паднала динамика да прави, той прави статика 10 години. Тъй, че някой път съдбата, като ви дава знаци, по-добре си ги такова. По-добре си ги вземайте през сърце и не отивайте там, където не трябва да отивате. Че мислите, че е много лесно да сте лошади, не. Защото не е само да тренираш да си скъсаш газон, трябва да си скъсаш и порфила да плащаш влакови автобуси, на всичките отгоре не можеш да ги фаниш, ако не си купил 2 седмици преди това, примерно за София билет, защото тук трафика е голямо нещо. Тъй, че хора, не е лесно да сте лошади и да гледате какво се знае. Разбира се, затова не ходи всеки, защото ако беше лесно, всеки ще да го прави, но приемайте сигнаците от съдбата и тренирайте здраво. Леко му болят задните рамене, защото правих пред на миналата тренировка, обаче искам да се върна за лятото. Затова лека по лека почвам да се тренираме предната. Тук ще има малко опитчета.
particle beam weapons. Отново не успях да си направя тренировката. Важното е, че не стана, защото нямам сила. Просто ръцете ми са в отвратително състояние. Когато лоста е врял, просто няма смисъл да идвам да тренирам това. Боби, какво е мнението ти за химията? Искам да чуя. Аз съм против химията. Само натурални атлети, брат. Само хубава храна, тренировки, спане. Да. Без химия, брат. Няма смисъл от нея. Според мен поне. Всичко е временно. А пък натуралното е дълго време. Вечно. Не е вечно, ама Не е вечно, ама почти. към това се стремим. Ако искате да правите full Maltese, това е тайната. Да лежите на краставия дюшек и да правите full punch, full Maltese, това е тайната. Кичмания. Тока. Най-бързия голф! 4.1.9, 110-ка. Съм много маят, като не мога да се довърша тренировката, обаче се вижда тук на места как ми е разлепена кожата просто и още 3-4 силови и ще да се скъса на цяла ръката ми. Просто е много неприятно в ежедневието ми да съм с такива ръце, иначе ще да се я довърша, но следващия път трябва да стана по-рано.